Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, искам да ви напомня, че в момента съм в Пловдив и до вечера от 17 до 19.00 ще бъда в Мол Пловдив в магазинът на Пума на първият етаж. Така че за хората, които сте оттам или наоколо, добре сте дошли. За всички присъстващи, освен че ще могат да се снимат с мен и да получат картичка с автограф, ще получите и специален код за 20% отстъпка в магазинът на Пума. Така че ще ви очаквам. И разбира се, ако желаете още педобер, пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Някаква си взела като моя скин, дето аз искам. Бах ти мършата. Това е женска злоба за еднаквите дрехи. Ние момчетата се кефиме на такива неща. Те... Бах ти мършата. Не, ти си... нямам думи! Значи, когато играем Among Us, винаги си импостър, когато играем педо, винаги си педо. Сашко, съм убий се, моля ти се. Аз няма да съм ти приятел повече. Ай ти, човека. Оле-ле, това другия пич. Уби всички. Той беше в тях. Да, я фака, а ти не си. И не взе нищо. Смятай. Аз тук събирам стотинките. Мале! Как цопнах до тебе точно и не ме видя. Не бе, Сашко бе, не дей бе! Мръсно създание такова. Чай, че се изморих. Ти хънтър ли си? Какво си ти? Аз съм нормал плеер. Съм обикновен. Моля. Еми не съм пребозил като теб. И аз не съм пребозила, просто заребих да подсъкам известно време, така да съкам. Подсъкван имаш три пъти повече пари от мен. Е. И че не мога да стигна по бързо процедура. Та смечка, защо не бяга, не бях изхвърлила стаята на нас. Не! Сложили са лимит, не мога да взимам повече неща, демит. Нищо, взех три премиум поинта. Ай, ходи граби. Мечка крадец, мръсен. Награби ли се? Не. Е, че ти нищо не си ми оставил. Как бе? Къде си, а? Къде си? Няма да ти кажа. Оу! Не, скол! Ох бе! Това ми изкара къла. Ето го това малкото. Та звезда? О, добре, тук сме, на сейв сме. Успява да избега поне от мене винаги на точката. Лапаля! Задъра! Преби се! Добре, ми аз май съм сам тук. Еми нямаш! Като си нагла. С другото педо сте убили 6-9 човека. Или поне толкова точки имате, защото тук е с точки, не е с хора. Тук виждам някакъв Пикачу накрая. Виждаш Пикачу. Опа, здравей, здравей. Какво правиш ти? А, пиксел арт. Това е много яко скинче. Айде бе, Сашко, ще дойдеш и на звездата. Ето я. Ето го Сашкото. Здравей, махам ти. Познай кой пръст ти показвам. Не се ще дойдам при тебе и ще покажа аз кой пръщ. Аз си тръгна. Ей сега момента, в който минеш ти, си тръгвам. Гераш ли? Тръгвам си. Чао, Сашко. Айде, чао. Ти докато се върнеш, то ще свърши рунда. А цяло. Попеш. Няма, този мап е труден и добре, че се сменя след точно 10 секунди. Между другото, този мап просто не е за едно педо. Да, тук е за поне 3. Ето го излезе Сашкото. Чай да ти светна. Гадняр. Гадняр. Къде си бе? Крия се. Криш са ти. Крия се. Абе си ми на умъчета криш бе. И съм сам! Криво,
Ямедехо! Какво? Мале! На тоя му скочих направо на главата с двата крака, разбираш ли? Направих го на пластелин. Къде сте, бе? Къде сте? Къде сте, малки портокалчета? Ела така. Айде! А така. Ням. Дери, къде бяга? О, хеликоптер! Не! Хеликоптера! Дроп! Но! Не, бъднах се! Не успях да се изстрелям догоре! Демит! Еми, малко трябва да почина аз. 13 точки. Абе, стамината се е направили много бавно да се регенерира. То това е нечовешко. Много гадно тя се регенерира. Я да видим, оставили са ми 500 точки. Благодаря, че сте толкова любезни. Къде сте, бе? Кренвирши! Танцувам тук с едно другарче. Не успях да я засека таз! Как скочи толкова? Аз хванах приятелката ти. Да. Това звучи много грешно. Да, вие сега всички висите тука, нали? Сашко! Скочи, ако си мъж! Ей ти, яш ми газър! Ти да не скочи? Е, ти си бахти жената, бе, човек! Еми ти също. Една и кол и той е бахти жената. Ева тук! Ева, бе! Хрус! Хрус! Но! Къде е? Паднах. Ой, ма дроп! Чувам за дроп. Но. Ела. Мач, пис. Мач, пис. Умря. Защо не скочих? Мале, този мап наистина за едно където е много гаден. Не, аз не виждам никой вече. Еми, поне съм със 17 точки на второ място. Онзи предният просто би твърде много афаката. Ръм, бой, ръм. После аз съм била педала. Постоянно. Къде? What's that? Сега гледай, 15 точки прави от раз. Че, че аз се загубих, не дей да правиш никакъв точки. Така. Айде! Хващай ги! Хващай ги всички! И сме мега бързи! Педодно сме с спидхак! О да! Здравей! Тук убих някой без дискам. Сашко, ще ми паднеш! Но! А той има безкрайна стамина! О да! Все някога! Те скочи не помагат. О, здравей! Не. Тука няма ли някой? Ноуп. Сгънах Сашко! Ай, Веро, си разсвори краката! Не, че е много странно, умира моята. Дроп! Искам да я видя къде е моята. Ела. Убих го. Той! Тя буквално нашата се разкрачва. Мале, колко тесни стълбички. Аз отивам за дропа. Да, по същия начин умира всеки път. Така. 20 точки, вей, двама живи има. Здравей, приятел. А, май спечелихме. Yes! Спечелихме! Ти си бил с нея! Айде! Yes! Да! Ти си бил с нея! Къде си? GG! 20 точки, тя 10. Супер!
Аз току-що намерих 100 точки някъде си. Само че аз не успях да разгледам картата и не знам как мога да се кача нагоре. Оле, сега ще умирам. Как да се кача на третият етаж? I don't know. Ами тука някакви са се качили. Оле, ето го педото. Ехо, стълби! О, аз се намерих едно местенце тук. Ето го. Добре, аз съм на третият етаж. Човек, тука ще бъде много трудно да оцелеш. Даже да не казвам невъзможно. Мапа е много малък. Ама изключително малък. Ох. Трябва постоянно да бягаш. Ето го това. Успях да му се измъкна на този шебек. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, ето ги двамата. О, много падна. Аз съм момиченце в тъмна стаичка. Не знам... Какво си умрях?! Еми... Тук ще бъде цяло чудо, ако успеем да спечелим. А как се качваш на третия етаж? По стълбичките, нагоре. О, видя ги. Ще тръгваш по тези стълбички и караш право нагоре. Само че от едната страна водят само до втория етаж. Така. Оле, то със сенсор много дълбок, бе. Те с маса долу доста причат. Да, много спъват и хелт свалят на всичкото отгоре. Вате, не, тая компютърна зала е отвратителна. Я чакай да си използвам точките. Колко пари имаш, бе? Нали ти казах 44 000. А, добра си имам повече. Ако си го сложа, как ще изглеждам? Е да, ама аз имам една камара ключове и скинове, дето не съм продала. Не. А, айде да ми дадеш пари да си купя Хари Потър. А, дай сега. Или Амогус. Оле! Педо! Идва дропа. Да. Всички са задолу. Дай педото също. А, човек! Да бе скочила за дропа. Сама ли се такова? Не, той е мина зад мене. Не го видях просто. Ох, изроди малки. Абе, не мога ли да му сваля тука и това нещо? Не са, че не. Е, можеш да го барикадираш, ме? Ей така. Да, то нали само те тая страна има стълбите и че. Мхм! Това значи, че трябва да застана от другата. Абе, не ми бутай кашоня, бе! Е, виж, той го връща, връща го. Спокой са. Добре. Чакай. Е, браво. О, идва! Ох, видях го. Влизай в тъмната стаечка. Аре бе, ти си черен, не аз се виждаш вътре даже. Расизъм! То отгоре. А, не, долу е. То се го видях. Беги! Долу има един. Да, стой тук. Тук има един пич пред тебе. Още. И едното педо е на втория етаж. Виж къде се качих! Не, върху... двамата са на втория етаж. Стой тук, а виж черен си, там аз засегаш с всичко. Ай, настръхнах направо. Колко сме живите? Аааа! Трима сме! Ако преместя... Не го чувам. Това не мога да го преместя. Демит. То си е взел кашон май на главата. Да. Пак ти териката. Останахме само аз и той. Еми, аз ако имах кашон, че щях да сложа, ама уви. Ето го! Отивам в басейна да празувам победата! Чакай, че
Щях да празнувам нещо друго. Така, ето. Здравей, приятел. Хубаво ли ти е да загубиш? Хубаво ли ти е? Как го дразни. Кои са педота? Кой е това, бе? Ваза. Аз закачвам пак нагоре. Да, то нагоре си една оферта. Оле, аз не се качих обаче. Па то почна рунда. Чакай да пазим стамина. Отвори ми! О, чувам дропа. Хеликоптер, хеликоптер! О, те го изядоха за нова време. Еми много ясно. Гледай ги като риби са. Като тия риби, дето като си вкараш краката и ти ядат кожата. Ей, така напълзяха. Къде си, бе? Най-горе. Задръв на ръба на света съм. Ето бутна. Не ме пипай. Бут! Ох! А, перото е умряло! Другото беше до тебе. Да, видях, тихо. Ай! Гори ме! Пази дупито, пази дупито! Добре, бейтнах го. Той си помисли, че продължих нагоре по стълбите, аз се въртнах на втория етаж. Ох, той ми изкара къла черния! Това е напълният, на първият. Сашко, имам подарък за тебе, лара втория етаж въгъла. Това звучи много... извратен. Заповядай, колело! Ужас! Да отслабнеш! Абе! Я те барикадирам там. Я, виж, твой човек е за тебе. Да, бе, тука, бе. Тя е като някакво неориентирано създание, нещо. Тя не знае какво се случва. Дай ни правим дискотека. Какво се случва? Бурсук. Бурсук. Не, кой ти глава нещо? А, пазете се, пазете се. Ела нагоре. Знаеш какво? Аз е тука ще вися. Аз е тука ще вися. Ще го чакам да дойде и да скоча. И знаеш какво? Мога да замерям с бокуци. Ела да те фърда, бе. Моля! Ей, пришла. Моля ли да взема това? А. Перфектно. Не мога да го... Стара! Получи се! А не се получи! Гони ме! Сашко, барикадирай горе! Сашко, приключи барикада! Моля ти се, няма стамина! Ами някакъв тапанар ли я маха! Помощ! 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 Отворете ми! Нямам никаква стамина вече! Ох! Ох! Пале! Здравей! Добър ден. Моля, тръгна, мога, добре. Значи не съм я изхабил напълно на Макс. Точно на края е било. Искам да ти кажа, байка, бе, не може. Чакай, чакай, ето го, то. Тича, падна долу, няма стамина. Падна на втори етаж. Еми, сега сме доста повече живите, ама той е само едно педо. Той натрупа така доста точки. Къде очи има от качалка? Все още е долу той. Аз съм на терасата. Наблюдавам го. Ааа, блокването с предмети е забранено. Внимавай какво правиш тогава, Сашко. Ко? Това е малко малумно. Ми не знам. Ама не е забранено. От кога е забранено? Това е простия. Оно. Аз умрях. Да, видяхте. Видях, че до тебе просто казах оно и си тръгнах. Ама... Аз получих точки, исках да си ги ползвам. Дори не го чух. И така, днес бях два пъти педо и съм изключително доволен от това, което се случи. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!